Сега ще разберем кои са тримата най-добри треньори за 2012 според анкетата на вестник Труд. За това ще поканя на сцената един от най-уважаваните хора в спорта у нас. Най-добрият треньор на България за 2008 година и министър на физическото възпитание и спорта Свилен Нейков. Добър вечер. Уважаеми господин премиер, уважаема госпожо Костадинова, председател на Българския олимпийски комитет, първо искам да ви благодаря за отношението към спорта, за всичко това, което правителството даде в целият олимпийски цикъл, което не беше малко. Успяхме да построим спортни съоръжения, такива, които отговарят на световните европейски стандарти, за да могат нашите спортисти и треньори да ги ползват. Треньорът стои най-близко до състезателя. Той е в моменти на радост от победата със състезателя и в моменти на тъга при загубата. Той е човекът, който е творец. Той е човекът, който обмисля и предава на състезателя най-важните моменти, за да може да го реализира. Той подготвя състезателя за най-добрите, за най-качествените неща в неговата спортна кариера. И така, в анкетата на вестник Труд, 41 редакции са гласували за треньор номер 3 на България за 2012 година. Това е селекционерът на националния отбор по футбол Любослав Пенев. Дами и господа, за съжаление, Любослав Пенев не може да участва в церемонията. Наградата от негово име ще получи помощник треньора на националния отбор по футбол Радослав Здравков. Заповядайте на микрофона. Добър вечер на всички. От името на Любо Пенев искам да благодаря за това престижно трето място и да благодаря на всички, които са гласували за него. Аплодисменти за Радо Здравков.